Намираме се във време на очакване, а именно голяма част от проблемите най-после да намерят своето решение. Такъв е случаят с мръсния въздух, но и с риска от наводнения и проблемите около строежа на автомагистрала Струма. На тези теми ще обърнем внимание сега, а само след минути от вице-премиера Борислав Сандов ще очакваме отговори кога проблемът ще се превърне в решение. Първо към наводнението в село Бисер. Помните, преди почти 10 години, след една от най-големите трагедии в новата ни история, съда в Харманли тази седмица най-после започна делото по случая. Понесе ли някоя отговорност и взехме ли си поука? Димитър Иванов ще ни каже. Добро утро! Добро утро от Бисер. 10 години по-късно от мястото, където всичко тук беше в вода. Знаете, десетки къщи бяха съборени, 8 души загинаха при тази действително огромна трагедия. И 10 години по-късно обаче споровете за това, кой е виновен за това, което се случи тогава, продължават. Знаете, скъса се стената на язовир Иваново и цялата тази вода дойде оттам. Този язовир обаче и тогава, а и сега е с неустановен собственик, така поне излиза от практиката на съдебната система до този момент. Основното дело, това, което започна най-после 10 години по-късно по същество тази седмица, е срещу тогавашния областен управител на Хасково Ирена Узунова, която според прокуратурата е трябвало да вземе мерки за този язовир, след като той е бил с неустановена собственост. В същото време обаче вече над 30 са делата, които пострадали заведоха и спечелиха срещу община Харман. Ще има ли възмездие и как се чувстват хората 10 години по-късно? Вижте. 6 февруари 2012 година ще остане в историята като една от най-черните дати. Тонове вода от язовир Иваново залива цяло Бисер, след като стената на водоема се скъсва. 8 души умират, десетки къщи са съборени. Хората са във водата, няма кой да ги изведе. Кажи ми, дете, кажи ми! Още същия ден институциите започнаха да си прехвърлят топката за собствеността на язовира убиец. Това продължава вече 10 години. След няколко връщания едва тази седмица делото започна по същество. Единствен обвиняем е тогавашният областен управител Ирена Узунова. Обвинението, което е повдигнато на госпожа Узунова, е за причиняване на смърт по непредпазливост, за при допускане на наводнение. Тя е имала задължения, които, както в случая, има спор за собствеността на язовира. Вие всички, нали, вече сте наясно за това. Тя е следвало да вземе мерки, стената да бъде обезопасена и съответно да не се стигне до този фатален резултат. И към настоящия момент в обвинителния акт няма ясно изложена теза какво е следвало да направи областния управител, което аз към онзи момент като областен управител не съм направила. На този язовир ясно е установена собствеността от гражданските съдилища. Община Харманли е осъдена в над 10 граждански дела от пострадалите от наводнението като собственик на язовир Иваново. Така че аз твърдя, собствеността е установена и то по безспорен начин. Над 20 семейства така и не получиха нов дом, след като събраните от дарения пари свършиха. Сред почернените е семейството на Тодор Тодоров, който изгуби в наводнението баща си. Чувствата не само като мен, които имат смъртен случай, и тия хора, които останаха без къщи, за тях живота е вече безразличен. Той няма къща, няма нищо. Той даже и след години ще забравят и роднините си. На 6 февруари, след няколко дни валежи, реката в селото вече е била пълноводна. Според хората е можело трагедията да се предотврати, ако от общината са съобщили навреме за скъсаната язовирна стена. От скъсването на язовира до приливната вълна до Бисер е имало 45 минути. Това меряха скоростта на водата. Има 14-15 км. Можеше да се предотвратят, да няма смъртни случаи. Бащата на Тодор е бил в двора на къщата, когато 3-метровата вълна залива Бисер. Вземал дяка и стари чаржета да слага на ходната врата, водата да не влизала в двора. И майка ми влиза в... имаме магазин. Влиза в магазина при дъщерята. Той вече докъде е стигнал, никой не знае. Водата го отнесла, имаше големи ледени блокове. Чисто и просто... Той не е очаквал, че ще има такава голяма приливна вълна. Не е очаквал. Той е очаквал, както други години пак е имало наводнение. Излизала е реката от коритото,
но е била максимум до 50 см. Не е имало такава вълна. 10 години след трагедията, голяма част от потърпевшите вече ги няма в Бисер. Другите не искат да си спомнят за 6 февруари, но признават, че дори и да има осъден, няма да им олекне. Мъката е голяма, така че трудно може да се преодолее това нещо, което се е случило. За Събуди се, Димитър Иванов.